Да, благодаря, благодаря, Жени, благодаря, колеги. Да се представя за всички. Мария Янкова съм, ръководя програмата за образование в УНИЦЕФ в България. И всъщност аз по-скоро ще представя нашият малко по-общ подход към темата за ДАК. Много горда бях, тъй като и лично съм част от всички проекти, които от 2018 година така Жени представи, самите конференции, но и всички други последващи така обучения и усилия, които правим съвместно. И съм много удовлетворена, че в последната година и институции като Министерство на труда и социалната политика, но и а, Държавната агенция за закрила на детето все по-активно се включват. Надя, ако може само на моя слайд, благодаря. А, Това, което бих искала да кажа аз като действително въведение е, че всъщност в работата си по отношение на ДАК изключително се водим от правото на образование като така международна организация, която според Конвенцията на ООН имаме мандат за закрила на правата на децата. И в коментар номер едно в тази конвенция всъщност се говори за целите на образованието, което следва да е насочено към това да развива личността, талантите, умствените и физически способности на всяко дете до най-пълния им потенциал. И в този смисъл ние сме изключително водени от принципите на една приобщаваща и качествена образователна система, която включва всички ученици, приветства всички ученици, подкрепя ги да учат, които и да са те, каквито и да са техните способности и нужди. И всъщност това означава да се гарантира, че преподаването, учебната програма, училищните сгради, класните стаи, зоните за игра, транспорта, туалетните, всичко това е подходящо за всички деца във всички етапи. И приобщаващото образование за нас означава всички деца да учат заедно в едни и същи училища. Това до голяма степен обяснява нашия подход, свързан с това, че ние сме се фокусирали така малко повече върху масовата образователна среда, като разбира се, отчитаме и включваме опита на професионалистите в специалните училища, в центровата за специална образователна подкрепа. И именно поради тази причина те са и част от националния екип, който подкрепяме. Но нещо, на което ми се иска да обърна внимание е, че а, всъщност в този цялостен системен подход, който ние се опитваме да прилагаме, както по отношение на политики, законодателство, финансиране, така и по отношение на търсенето и предлагането, виждаме нашата добавена стойност и нашата ниша действително в тази промяна на нагласите, не само на професионалистите, но и на общността като цяло, общност, в която ключови са и родителите, не само на децата с специални образователни потребности, но и на всички други деца. Защото все повече виждаме нуждата от това, както и Жени каза, вероятно тези 3 дни тук сме събрани хората, които сме най-много ангажирани по темата, хората, които и търсим допълнителна информация. И всъщност въпросът е как да достигнем до всички онези, които не са днес тук. Затова ние се опитваме и през масови кампании, включително и телевизионни кампании, всъщност да повишаваме от една страна тази информираност, но от друга страна търсенето за този тип средства, така че да налагаме този, ще използвам думата натиск, върху системата и отдолу нагоре. А, УНИЦЕФ изключително така работим и за това да предоставяме достъпни средства за ДАК, които да са широко достъпни, налични за всички. И Сиборд е едно такова средство, една такава апликация, като вярваме, разбира се, че с това покриваме онази ниша от нужда на хора, които имат нужда от време, имат нужда да опитат нещо, което е
по-достъпно, лесно, може би, за употреба, преди да се убедят в смисъла на DAC, за да преминат и към така, високотехнологични и много качествено разработени неща и средства, като тези, които и колегите от Асист представят. Така че аз ще спра до тук, за да може от тук насетне и колегите да разкажат за това как всъщност свързваме тези нужди на място с капацитета на професионалистите, в който и инвестираме така изключително в последните години. Давам думата от тук насетне на Надя Иванова. Здравейте и от мен. Аз в следващите няколко слайда ще ви представя предизвикателствата пред внедряването на средствата за ДАГ в образователната система и най-вече нуждите, за които споделят професионалистите, за да могат тези средства за ДАГ да бъдат ефективно въведени в системата на образованието. Като изведените тук групи от предизвикателства са изведени на базата на обратната връзка на професионалистите, която са споделяли с нас в рамките на първата фаза на проект Глас за всяко дете, както и на базата на тяхната ежедневна работа. Както и до сега говорихме, в България има професионалисти, които са заинтересовани, които са преминали през обучения за допълваща алтернативна комуникация в своята практика. Има и такива, които те първа разпознават нуждата от такива обучения. Също така и голяма част от тези специалисти работят в различен контекст, в различна среда. Някои от тях са в образователната система, в масовата образователната система, в детските градини и училищата. Други от тях са ангажирани в центрове за подкрепа на приобщаващото образование или в центрове за специална образователна подкрепа, което също провокира това надграждането на знанията и на техните умения да се случва под различни форми, като например за специалистите, които не са преминали през обучения, те все повече разпознават и търсят такива, докато тези, които са преминали, по-скоро споделят за нужда от продължаваща подкрепа, от методическа подкрепа, супервизия на практиката и от надграждащи обучения по конкретни теми, които директно влизат в тяхната работа с децата. Друга основна група от предизвикателства е свързана с внедряването на средствата за ДАГ отвъд терапевтичната подкрепа и специализираната среда, в която специалистите работят индивидуално с децата или в центровете или определени специализирани кабинети, като това да се изведе системата за ДАГ отвъд тази специализирана среда е свързана и с както с оценката, за която ще стане дума и малко по-късно, и плановете за подкрепа, които могат да се въведат за децата и през тях да се ангажират и да се въвлекат както и родителите, така и учителите, и с много активно партньорство, което е между всички страни и всички специалисти и възрастни работещи с децата. Така и тези средства за ДАГ, както стана въпроси по-рано, да могат да бъдат достъпни извън специализираната среда, да бъдат достъпни за семействата и да бъдат достъпни за масовите детски градини и училища и приложими в класната стая и в групата. Като трета група тук е изведена, но тя може би е съвкупност от предизвикателствата в другите две групи. Това е всъщност комуникацията и сътрудничеството между специалистите, което е като свързващо звено в адресирането на всички тези предизвикателства и това да може да се създадат условия, в които специалисти от различен контекст да споделят и да обменят добри практики и опит. Като в следващите два слайда ще ви разкажа малко повече за това какъв е фокусът на дейностите в
втората фаза на проект Глас за всяко дете и как всъщност са адресирани тези предизвикателства, за които споменах сега. Повишаването на капацитета на специалистите за въвеждане на средствата за ДАК устойчиво в образователната система е първи основен фокус, като тук е включено партньорство и засилване на вече съществуващи и разпознати такива звена за обучение на педагогически специалисти и методическа подкрепа, каквито са, например, и регионалните центрове, които имат основна методическа роля и подкрепа за професионалистите, работещи в сферата на приобщаващото образование в страната. Висшите учебни заведения също са с много високо значение, за да може професионалистите да бъдат запознати с тези средства още от университетското образование, като освен вече съществуващи разпознати такива звена, се предоставят и нови възможности за насърчаване на професионалното развитие и условия за сътрудничество между специалистите в областта на допълващата и алтернативна комуникация сред специалисти, които работят в различен контекст, в различни структури, както в училища и в детски градини, в регионални центрове, в центрове за специална образователна подкрепа, които са по линия на образователната система, така и партньорство и въвличане на специалисти, които са заети в социалните услуги, в социалната система. Като такива възможности ще са от една страна както свързани с националния екип от обучители за ДАК, така и с въвеждането на тези, както ги наричаме ние, професионални общности за подкрепа и взаимно учене. Друг основен фокус и усилия са насочени и към повишаване на информираността и търсенето чрез информационни семинари, които са за по-широки и неспециализирани групи, като например родители или общообразователни учители, както и разпространяване на безплатни и достъпни ресурси за допълваща и алтернативна комуникация. Директната подкрепа за децата, разбира се, е неотменна, като в рамките на втората фаза на проект Глас за всяко дете, тя е фокусирана отново върху сътрудничеството. Сътрудничеството между специалиста, който работи, който въвежда средствата за допълваща алтернативна комуникация, който от своя страна да бъде партньор и да подкрепя както учителите в масовата среда на детето, така и родителите, които да могат чрез тях детето да използва средствата в ежедневието си, като в рамките на проекта това са дейности пряко свързани с работата на професионалистите, като по-скоро надгражда тяхната дейност и е силно свързано и с функционалното оценяване на потребностите и плана за подкрепа, за които колегата Ана Иванова ще представи в следващата тема, като плановете за подкрепа наистина могат да бъдат много ценен инструмент за въвличане на родителите и на другите специалисти, както и много успешно да насочват общообразователните и масови учители в това как могат да подкрепят децата в класната стая и в групата. С това бих искала да дам думата на Калина Христова от регионалния център в София, която да разкаже по-конкретно за дейностите. Благодаря ви, Надежда, Мария. Продължаваме с втората фаза на проекта Глас за всяко дете, на който сме партньори с УНИЦЕФ. И във втората фаза на проекта са включени 13 регионални центъра в страната, като регионален център София град има националната координираща и методическа роля в координацията на всички тези 13 центъра. Те са Перник, Видин, Враца, Търговище, Ямбол, Стара Загора, Бургас, Сливен, Монтана, Русе, Габрово и Смолян.
колегите оттам ще продължат работата си по дейностите, за които Надя спомена и които и аз ще ви представя накратко. Защо регионалните центрове? Все повече в последните години се разпознава ролята на регионалните центрове в сферата на методическата подкрепа и в квалификацията на педагогическите специалисти. Тази роля всъщност е и нормативно регламентирана. Като пример за това, например, че от началото на учебната година са обучени над 2500 педагогически специалисти за въвеждане и за работа с картата за функционалната оценка по ICF. И огромна част от тези обучения всъщност са проведени от колегите от регионалните центрове. Следващия слайд, благодаря. Кои са дейностите, които ще бъдат включени в тази втора фаза на проекта? На първо място са обученията на специалисти от регионалните центрове за въвеждане и работа с допълваща и алтернативна комуникация. Ще бъдат минимум по 5 специалисти от всеки регионален център, от центровете, които са включени в проекта, ще бъдат обучени. След това създаването и поддържането на областната професионална подкрепяща общност от специалисти за въвеждане на допълваща и алтернативна комуникация при деца с комуникативни нужди. Това е нещо, което от началото на втората фаза на проекта създаваме и вече се работи доста успешно по това да се създадат такива общности в 13-те регионални центъра, които участват по проекта. Друга дейност по проекта е директната подкрепа за деца с комуникативни нужди и документирането на работа по случай. Това всъщност е чрез оценка на нуждите на децата, въвеждане на най-подходящото средство за допълваща и алтернативна комуникация, обсъждане с родителите, въвеждане в класа и в групата, в което е детето и съответно проследяване на случая. И последната дейност, която е заложена, това е популяризиране на опита, който е събран в рамките на тези дейности. Какво е професионалната подкрепяща общност? Всъщност това е нещо, което от теорията на професионалните учещи общност сме извели като нещо, което наистина е изключително необходимо и което се основава на сътрудничеството, рефлексията и споделената визия на специалистите, които участват в тези професионални подкрепящи общности. Целта е да се получи професионална подкрепа, да се получи професионален обмен и рефлексия върху практиките на всички и специалисти и учители в съответната област, които работят с деца с използващи, допълващи алтернативна комуникация. И тук, както и Надежда каза, целим събирането на всички специалисти, независимо дали са в образователната или социалната сфера. Като начало за хората, които искат да участват в тези професионални общности, сме направили една анкета за заявяване на интерес, към която има приложен линк, както и на сайтовете на всички тези 13 регионални центъра би могло да се намери и където колегите, които от страната, които искат да участват в такава професионална подкрепяща общност, могат да заявят интереса си. Защо го направихме? Защото има хора, които биха искали да научат повече и всъщност в сферата на квалификацията още от миналата фаза, от първата фаза на проекта Глас за всяко дете, специалистите от регионалните центрове, които бяха обучени за работа с ДАК, направиха информационни кампании и наистина разказаха повече за средствата за допълваща алтернативна комуникация на общообразователните учители, които имат интерес и представиха какво е това допълваща алтернативна комуникация, за да се повиши информираността и да се запознаят те с тези средства. Професионалните подкрепящи общности
завършват участниците в тези общности. Всъщност целта е и професионалното им развитие и завършването с план за професионално развитие, като има цел какво искат да постигнат, какво да променят в практиката си на база на обмена на професионален опит между хората, които участват в тези общности, какви стъпки могат да се приемат за въвеждане на допълваща алтернативна комуникация, как ще го направят, от каква подкрепа се нуждаят, кой може да помогне и как да помогне. И това е основното, защото на тази взаимопомощ всъщност лежи създаването и функционирането на тези регионални общности за професионална подкрепа. И съответно след това ще има измерение на това по показатели дали е постигнат успех, какво конкретно се е променило и как. Разбира се, всички тези дейности сме предвидили да завършат с мултиплициране на опита, с провеждане на областни практически конференции, на които да се представи случаи от практиката и добрия опит за въвеждането и използването на допълващата алтернативна комуникация в образованието между специалисти в областта. И също така издаването на един практически наръчник за допълващата алтернативна комуникация в образователната система, където да се съберат добри практики, успешни случаи и професионалния опит на хората, които работят за въвеждането на ДАК. Благодаря ви за вниманието. Това са налични ресурси за подкрепа на системата и специалистите, от които бихте могли да получите и повече информация. Аз също, след като Калина представи по-конкретно дейностите, които са заложени в проекта Глас за всяко дете, бих искала да споделя и как всъщност двете инициативи, от една страна националния екип от експерти и обучители за ДАК, от друга страна инициативите и дейностите, които са свързани в Глас за всяко дете, какъв е синхрона между тях и как процесите между двете инициативи се подкрепят. Националният екип от експерти всъщност ще е това силно методическо обучаващо звено за всички специалисти в България, които ще искат да повишават своите компетентности в сферата на допълващата алтернативна комуникация, като в рамките на проекта те ще бъдат въвлечени както в обучение на специалистите, които са в областните регионални центрове, така и в последваща подкрепа за тяхната работа, когато професионалната общност обсъжда своите случаи, своите практики и достигне до момент, в който има нужда от супервизия, има нужда от външен поглед, който да подкрепи, да даде идеи, да сподели друг опит. Експерт от националния екип по ДАК ще бъде този човек, който ще подкрепя професионалните общности и в този процес. Тук в този слайд, както каза Калина, сме си позволили да сложим малко допълнителни ресурси, които могат да са полезни за хората, които имат интерес и биха искали да получат допълнителна информация. Оставям възможност за въпроси.